Да. Празничната вечер. Точно така. Ами, да, мога да покажа две вечерни рокли, такива по-обрани, защото тези са доста по-натрофени, с по-дантели. Да, официални рокли. Мога да покажа две. Може би като Покажа на закачалките. А може би на манекен. Да. Защото така на закачалка няма да се вижда. Ето, например, една рокля в зелено, която... Това изцяло в паети, нали? Това е изцяло в паети, такива обръщащи много интересни паети. За това ли се получава този ефект? Да. И са в много хубав наситен зелен цвят, емералд. Много, колко е интересно. Много красив. Днеска искам така, утре искам така. Да. Емералд. И това е... Но това е много специфичен цвят. Много специфичен. Може би не отива на всеки. Ами, не отива на всеки. Това е цвят, който аз препоръчвам на светли, на руси жени. Аз, например, бих ли могла да облека такава рокля? Да. Точно тази естествено, че не, но като цвят е нещо, което ще ви подхожда, защото чакай аз да помагам. Са светли очи. Тук трябва да се сложат ръцете, сега ще ги сложим, за да може да се закрепи роклята. Да, чакай да прикрием тук етикета. Мечтата на всяко момиче. Общо взето. Да облича и да се облича кукли, само че твоите кукли са много големи. Моите кукли, специално тези, са много големи, високи. Но това е един пример за рокля, която можем да сложим. Много елегантна, тя като модел е съвсем изчистена. В празничната нощ. Значи като модел виждам, че е съвсем изчистена, защото пък материята е като модел е много изчистена, но пък за сметка на това материята е доста по-ефектна, което компенсира модела. И съответно паетките може те са много интересни, красиви, може да си ги наместваме. Това нещо, как се шие с тази материя, тези паети, не е ли сложно? Ами, как да кажа, има една такава приказка, лесно ти е като знаеш. Ясно, да. Тогава по-добре да не знаем. Така че, всичко е въпрос на опит. С цепка. Да. Ето, класическа. С цепка, класическа. Цепката си е винаги класика в жанра, класика. Независимо от голо гръбче. и с гол такова хубаво голо гръбче. И тук, ако има един красив татус, да се вижда. Да. Да сложим и главата на тази дама, да не стои така обезглавена. Да. Аз също и на червенокоса жена би стояла добре. Ето така. Значи тази рокля, пак да кажем, е подходяща за светли дами и с по-светла коса или пък с червени, казва Руми, защо не? Достатъчно. Тя е манекенката ни е със светли очи. Тя е със светли очи и във всички случаи трябва да е със светла кожа. Със светла кожа да бъде, ясно. Чакай, че... Искам да пробвам аз как ще ме стои червена коса после. Защо пък не? Сега е момента. Може да... Между другото, да. Ето така. Как ли ще изглеждам? Получава се хубав контраст. Да, наистина, харесва ми. Не си представям. Аз, между другото, такъв цвят не съм носила, но трябва да пробвам, сигурно, щом казваш. Ако трябва да обобщим, класически модел с цепка, в случая отпред, и то асиметрично, нали, от едната страна, не е по средата цепката. Дължината, както виждаме, е почти додолу. Какви обувки, между другото, може да сложим тук? Тук може да сложим сребристи обувки или в цвят с роклята, да са зелени. Да. Например, имаме ли тук нещо? Например, имаме... Просто да
илюстрираме. Имаме една такава обувка. Ето една такава обувка може да сложим. За допълнителен блясък. Сребриста. Добре. И каква чантичка? Някаква семпла. Искаш още някаква обувка да покажеш? Не, сега ще покажа чантичка. Тази обувка ми харесва. Аз бих я облякла. Т.е. бих я обула. Само да подбера нещо подходящо. Виж сега, ела да видиш. Ела, гледай сега. И хоп. И само, че не е толкова сребриста. Може би ето това. Може би ето това. С холограмни камъчета. Да, супер. И тя си пасва и с обувките. Между другото, това е като пръстенче, така ли се Това е като пръстенче, много яко, много ми харесва. Може и средния пръст да се сложи. Как е модно сега? Да, аз имам тук пръстен, но добре, така, примерно. Модно ли е сега обувките и чантата да бъдат в един тон, в един стил или всяка за себе си аксесуар? Принципно е добре да бъдат в един и същи цвят. В един и същи цвят да бъдат? Да. Добре, ако... И в един и същи стил. Тоест, ако чантичката е с холограмни камъчета и обувката трябва да е с холограмни, както в случая. Да. Ако са сребърни, и тя трябва да е в сребърно. Ясно. А ако сложим зелени, виж сега. Тази чанта остава вечно моя край. Ако сложим зелена обувка? Ако сложим зелена обувка... Може ли с тази чантичка? Да, но... За да не стане прекалено зелено пък. Пак трябва да е, както ето тези обувки, пак да имат зелено. За да има... Зелено с сребристо и тогава може с тази чантичка. Да, за да може да си кореспондират цветовете добре. Да. Значи това е вариант. Това също е вариант, да. Аз мисля, че е доста смел избор този цвят, но на мен лично ми допада. И самия факт, че малко е хамелеонска роклята, е доста интересно. Ето едно приятно предложение за празниците, така че да благодарим на Руми. Още нещо. Разбирам, че това не е вече твоята тясна специалност, нали, грим и прическа, но все пак ти излизаш на модния подиум, знаеш. Дали е по-хубаво да бъдем с пусната коса, предвид, че роклята е с гол гръб? Или трябва да си вдигнем косата, за да подчертаем голия гръб? Как мислиш? Какво би посъветвала? Много зависи от мястото, където се намираме. Ако сме в ресторант, зависи колко е и тежък ресторанта, може да си направим прическа, някакъв кок, но във всички случаи по-семпъл кок, не толкова помпозен. А ако сме в бар или в дискотека, най-добре е да сме с по-свободни коси, с леки кадрици и така. С кадрици. Но във всички случаи кокът е една прическа, която подхожда повече на дами над една определена възраст. Не е много подходящ за млади момичета, примерно на 18, 19, 20 години. При тях е по-добре да излъчват една такава фриволност с съвсем леки кадрици. Да. И може би не има нещо прибрано, то да е съвсем леко, просто няколко кичурчета. А от към грим? От към грим... Грима... С тази блестяща рокля? Грима трябва да е по-семпъл, по-натурален. Да няма много тежък грим. Добре. Значи сложихме тази блестяща рокля, обухме обувките, направихме кок. Аз съм скок, аз не съм тинейджър все пак. Да, но вие спокойно може да разпуснете кадрици, ако отивате на дискотека или на бар, така че да бъдете по-женствени и по-естествени. Още веднъж казваме, че блясъкът е за всеки. Не си мислете, че не е за вас. Мисля, че е точно и само за вас. Сложете бляскава рокля и бъдете неотразими в празничната нощ. Какво да пожелаем на тези, които ще ни гледат за празниците? На всички, които ще ни гледат за празниците, искам да пожелая най-вече здраве. Обичайте се, обичайте близките си, ценете хората около вас, много усмивки, много топлина в домовете ви и много късмет и щастие през новата година.
Светли празници още веднъж и от нашия екип. Аз тази рокля си я взимам, защото тя е моят цвят, се оказа. Аз съм руса, светла кожа и ще бъда бляскава в новогодишната... Чакай малко. Да. Искаш да видиш на какво ще приличам ли? Чакай малко. Как се слага това? Така. Нали така? Да. Горе-долу. Да. Не. Не, това няма да го гледаме, това няма да го показваш, чакай малко. Това не